Тук е първата риба, интрото е директно с риба, хора. Здравейте, твичери, на отсрещната страна на въйцата държа разпер. Ако този канал ви харесва, се абонирайте. Тъда е страшен кеф. Тук отново сме на царството на разперите и останете до края, защото искам да ви покажа нещо. Тръска се много яко, може би е хубава риба. Дано да стартираме с хубава риба, искрено се надявам да е хубава риба, хора. Да, и май е хубава риба, защото тръска зверски. Хубава риба е, кепа е чак при румбата, да. Брат, това е звер. Звере. Стартираме с монстир. Не ми трябва кеп за тая, ама не е и малка риба. Тупанине, гледай какво става. Хранещ се разпер, вижте къде е взел пауъртейл. Е, няма такъв кеф. Пето хвърляне и гол. Риба, сега ще я премерим колко е, аз залагам около 55. Супер разпер. Вижте къде е лапнал пауъртейла. Продължаваме с риболова на това величествено място, а вие останете до край, защото съм взел една камера, която ще я мятам с въйцата и да видим дали ще успеем да хванеме как разпер взима примамката. Ето я рибата, е 62-3 см рибата. Невероятен разпер. С най-якия дизайн разперски. Да я връщаме обратно. О, румката зацепи. Браво, бе, тигър. Хубав е върто. Много добър. Катио. Дай кепа. Къв кеп, бе? Кеп давам само за 80-ка. Мазо, мете. Чая те штракна. Штракни. Това си ти е първия голем. Ох, котенце. На какво удари, бе, румка? На пауъртейлчето. И ти ли, бе? Пауъртейл. То е много голем, брата. Възможно най-навътре и бавно. За разлика от разперската философия, взимат на много бавна проводка. Ще сменя въдицата, защото тая риба ми даде адски отпор и нямах нужния контрол, който се изискваше, така че ако удари някоя наистина трофейна риба, трофейна разпер 7-8 кг, много е важно да имате контрол тук, защото насякъде е усеяно с мрежи и с колове. Малко да нямате контрол, да ви вземе 2 метра в страни и замина хубавата риба, така че сменям тоягата с малко по-мощна. Хайтайт SSD. Че не ми се изпуска голям трофей, а имам усещането, че шековна такъв. Мислиш ли? Човек, добре га, направо ми е брак. Щеше ми вземе войцата. Тук са, то голем брат. Още един голем, заковахме хора, още един. И то е трофей на буца. Ясно ли, знаеш, че малки ги не лова. Добре бе. Това ма е по-хубав от Тоня. Ма и аз гледам, че те поти жестоко. Няма ли така, като влезат, сега трябва да има още. Его, ударим, тук са. Скъсани. Скъса ли ти, бе? Кажи, бе! То беше голем, пререзът и в камъните. Не, откачи ми с карабинката. Браво, бе, тигър! Една читава риба и ще я пропуснеш. Ти-ти-ти-т! Как ще се откачи карабинката, бе, братче? Тая бати хубата риба, бе, човек. Че много е важно да им се оцели скоростта на водене и как искат да го взимат. То тезе е стръвно, но беше много добър. Дори не излезна отгоре. Камък. Отдари. А не! Батко! Гледай, бе! Не е било камък, братле. Ах, ти люс пъти, човек. Било е риба. Това не знам, разпер ли е, шаран ли е, обаче удари като камък. Ми бошето веднага да се разписа. Трето метане. Няма ми дай другото, оля бобката ги продаде всичките останени с две примамки тук, като ни скъс рибите и не с какво ги фана. Я гледай какъв е свиреп. Я дай направо си го откача с примамката. А това не е синьо. Това е някакво оклейски цвят, а? Я гледаш, точно като оклей, ма то е по-голям от моя. Това е 20-ка, моя 14-ка. Я ни дай един такъв. Тие са от на Боби, нали? И на бобката му казах 5 ни бошите за мене. 5 за Румен. Това нашия продал всичко и взел малко ни бошите. И сега тук с две примамки им трепереме. Слагаме това и ги почваме, защото тук ни бошито ги лови подредните, обаче ги фаща. Човек с метането. Ма къде те взе? След дървото ли? А то е туз, бе, човек. Паси прасето. Много е добър то. Браво. И на какво на това? На синьото ни боши? Синьото ни боши, да. На муна също синьо с сребристо пак. Ама кой грамаш? 14-ката. 20-ката е в тебе. Не е в мене. В Румене, не е ми. Няма значение във вас. И аз съм... Във вашия тим е. Е, не е тая. 14-ката ли е това? Да. Няма, той пак си взима, нали? Няма. Да, също. Не, 15.5. 15. Баси рибата. 15. Да. 14. Не, ама то бобката ни остави без примамки, ние го скъсахме. Уха, то дебелетки изкарахме и ние два. Много добра. Един дебелак. Що 65? 65 свиня, даже и по-голем. Да,
Той е хубав и дебелят. Да, много добър. Е, това ни боши. А, връщам го. Свинчо, свинчо. Голямо пърсе, браво. Мазно разперско пет, ей. И днес ще се запознаем с един от най-великите рибари в Гърция, а именно Сакис. Човекът е обиколил света по стъпките на Джереми Уейт и е ловил същите чудовища, дори и по-големи от неговите. Михайло. Сакис. Hi, nice good to meet you, fine. And which is the difficult fish you catch? The arapaima maybe? Ah, no, very easy. Very easy? Very easy. Arapaima you go hunting. You just hold the rod and you go with the boat and checking. When you see one yes. go to take air, if you cast, they take, take it. Always. Whatever you cast, live bait, dead bait, wobbler, anything. They anything, they take. Take. You catch everything I which catch, is fresh water. Yes, I catch many, many people. They're very good bait. I use them for bait. For catfish? Now the scientist says this fish is on the red list. Yes. It's not exist. You, but I catch three. You catch three? And the difficult about this fish is that you catch it in Siberia. They say that you are not allowed to fish for them. Yes. If they catch you fish for them, it's 10 years prison. 10 years prison? The nearest person was 2,000 kilometers close. No one there to see. No one there. And very difficult it's... The catfish of India. What kind of fish is this? The gunch. The gunch? The gunch. You catch it? Do you know this brand? Hearty Rice? Yes. Yes? They're the best. What? They are the best. The best rods? Yes, I like them. I buy this one second hand yesterday. Yes. And in Bulgaria we don't know about anything about this brand. You don't know this brand? No. Ah, no, I think you're joking me. No, no, in Bulgaria this brand is... It's from the best, from the top of the top. Top of the top yes. roads? Yes, it's very good. They have a lot of travels, I yes, saw. Yes, yes, I know them, yes. You know them? Yes. Very good. Okay, because I talk with them and I want to take them in Bulgaria because no one... It's heavy, normally they make heavy roads. Yes, yes, it's extra fast. It's good, it's good. It's extra fast. They have a light for yes, throats. For pike. For... Cast no, with this. Very good. They're very good. Very good roads, yes. They're expensive. This... Явно, че е добър бранд, ще се опитам да го внеса. Да. Добър ден на всички твичери. Каракутка на силиконче. А това е перфектен размер за аквариума. Майко, майко, с какви нано неща се затакош. О, yes. Аре бачето. Чуфан за примамката. Аре бачето. Черпим баница. Аз ли да черпим баница, бе? О, брак ме, то се дърпа. Бат, бат, това ни боши, брат. Да, бе, стабилка се. Бати, как си лети това ни боши, брат. Аз го водя отгоре. Не повече от 20 сантима, 30 отгоре, брат. Минеш ли под 50 санти надолу и почваш някаква мрежа. О, гледай, гледай това как ми стръси в ръзите. Виж, виж, а то е хубав, това е нараба, брат. Да как се гъне това корто, братле. Не, не ми е седми, бе, брат. Пети ми е. Бити ли са, рязани ли са, не знам. Аре, бе, дай, бе. Аре, бе, аре, бе, Ники кепа, бе. Абе, банка, спокойно става, бъйца, бе. Сега не трябва да се волза с тебе в една кола. Ма то е доста по-малко, не е двой. Държи го. Държиш ги. Пускай. Няма ли да се... Абе, пускай го, бе. Да, си се качи от слонът на бат Петю. На какво? Грозотията. На Golden Catch. Та, май, добра, бе. Иван Распера. И той. Той е хубав. Ей. Голям е. Погни го, снимай го, снимай го. Разтърпери се. Иван Распера му вика. Шест броя за героя. Ето, подминавам го. Иван Распера. Ето го. Ехо е и то идва. Дай, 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 Ники. Дай.
Бати, то е много тежък. Тежи. Не, мой, не си, че нямам и то не е мой. Господин, тежи ли ви? Тежи, тежи. Топ джи. Twitch Fishing. И Ваню Распера. Ваню Распера, 7 броя за герой. Леле, бате. Не, не се набивай на там, куче. Гледай как набива надолу. Тия са големите, брат. Той, о, гледай само какви вълни прави, въртели. О, виждаш? О, то от буците. Ай, ай, добре. Ама не го похлупвай отгоре. Ами, не от четел ти да кажа. Ники, това матка е огромен. Похлупвай отдолу, похлупвай отдолу. Глед. Да, внимай, че тук са. Е, му ще удари, бе. Е, зад мене. А, това мина през някакви неща отдолу, бе. Тая хубава риба. Ей, мене ме заболяха ръцете, брат. И мене, брат, вече ти бада три. Гледай. Охо. Е, дай от тука, то тая въйца да не мисля. Леко, бе, къде тръгна? Е, във водата не е в помисля. Абе, Ники, то е много голем, бе. Леле. О, давай го то. Копеле, че на джапа мък. Да. Уууу, майка ти! Майтър те уби! Иначе, Power Tail не иска те да слагат. Я гледай! Може уначе, копеле това докъде го е глътнал обаче. Ма те е много силна рибата. Моля ти се, оцелей. Ще оцелее, копеле, пускай. Издуха някакъв мега силен вятър, хора, който буквално отряза рибите. Там гледам, че има и корморани, което значи, че има дребни риби и сигурно ще има и разпери евентуално при дребните. Мрежи, кошове. Тук мрежата е, насякъде всичко е с мрежи. Буквално и там, където мятахме, мисля, че ни преградиха нарочно. Направо си ни преградиха нарочно. Но пък хубавото е, че видяхме първия голям разпер на нибошито. Това са тия пичове, на които бобката им е продал нашите примамки. Само да видите за каква ми да става на въпрос. Да не се връщам по камъните, ще мина през тая горичка. Оказа се тежко капо тук в тая част. Сега ще мина от тук. Значи тук е мега яко. Най-лошото от цялата работа е, че ако не излезе слънце, няма мога да заснема с камерата как мятам примамки. А дори и да заснемам как мятам примамки, при тази активност на рибите няма да заснема как хващам риба. Да се надяваме, шибнете едни лайкове и поне 50 човека да се абонират веднага, тия дет не са се абонирали, защото има 40% не абонирани, за да направим молебен за слънце. Малък кръкут. О, трофи. На какво го кусна? На Powertail ли е? Малък каракут, вика. Карас. Малък каракут. Как ще е малък, хич не е малък. Я гледай това баш за аквариума. Страхотно здраве, при Оскарите ще го пусна. Знаеш какъв хубав каракут. Браво, малък вика каракут. От струма влизат разперите тук. По 7-8 кила са най-големи. А, излез на слънцето. Сама е време да вада камера. Нарича се Water Wolf. Бях почнал да снимам с нея, обаче при първи опит я наводних и ми приключи снимането. Сам мисля, че се е оправила вече и ще може да заснемеме страхотни кадри. Да се надяваме, удар няма да заснемеме, защото риби почти няма. Натискате копчето тук, почва да светва, след това натискате рекорд и трябва да почне да мига. Това значи, че записвате. При което ето така леек, много внимателно, за да не излезна уплътнението, че миналия път беше излязло. Е така трябва да влезнат и двете уплътнения много хубаво. Пускате си повод, вече камерата записва. Пускате си повод и тук слагате примамката. Тие са си буци, гледай, ти са дебелшки. Има и по-дебели, много се дърпат между другото. Това е лякото, да. Да, аз ги гледам, а и тия и разперите са борбени. Абе, два пъти ми би нещо различно, не беше търсива. В
хванаха се риби, доста от хората са капо и общо взето 2-3 човека хващаха там и то доста сериозно и доста сериозни риби. Едната я мернахме около 3 кг, такива каквито хванахме и ние сутринта. Сега рибите са изместили в ония край, но пак от 10 човека само 2 хващат и то такива, които успяват да ги достигнат с джигчета. А, ето тук и нашите тупат. И тук вече е почнало. Аз докато се придвижвам да видя какво става в единия край. Ето и тук са ковнали. Румбаки са ли кой е ковнал. Но факт, че няма нищо общо с първия път. Като хората са на групички, рибите се дърпат много навътре. Тук ги ловиха на джигове. Буквално трябваше да се стига на човешка дистанция, за да може да се хване риба. А, ето тук в кампуса. Да хванеме съвсем различно. Слънцето така и не изгря. Не успях да направя как разпера взима при мамката. Оставяме го за друг път. Ето там са хванали рибка. Сега ще видим какво случва тук. Голяма града. Тръгваме си този път по светло, преди въобще да се стъмни и да се щупим краката по тия камъни. Значи, много е важно да оцелите точно къде е пасажа с рибите. Не са навсякъде. Сутринта бяха тук, после изместиха в другия край, после бяха тук. Нищо общо с миналия път. Това е. Продължаваме да тестваме камерата, така че задължително се абонирайте, за да видите в някои от следващите видеа рибата как налапва при мамката. Не ви коства нищо, една секунда. Натиснете червения бутон. Ай!